أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على رسولنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد، صلوا على طيب قلوبنا محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قول. وأفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Садакаллахул азим. Темата, по която ще говорим, иншаллах, с позволението на Аллах, Джале Джалалиху, се нарича престъпващите в събота. Аллах, Джале Джалалиху, в свещеният Коран и Керим казва: и ги питай, о Мухаммед, за селището, което бе край морето, как вършиха харам гюнахове в събота, как в деня на тяхната събота идваха риби по повърхността, а в ден, когато не празнуваха съботата, не идваха при тях риби, така ги изпитах. Защото бяха лоши и когато една група от тях рече: защо се радвате на народ, който Аллах ще го погуби и ще го мъчи с тежко наказание, рекоха: за извинение пред Аллах. И когато забравиха какво им бе припомнено, спасих унези, които забраняваха харама, изграбчих с сурово мъчение унези, които се подиграваха на хората, защото бяха лоши. И що вършиха харам с радост, им рекох: бъдете маймуни. Това е за поука на вярващите хора. Абдуллах ибн Аббас и други са казали, че това са били жителите на Иле, който бил разположен между Медиен и Аттур. В началото на ниспославането на Теврата, жителите на Иле строго са се придържали към Теврата. Но с течение на времето хората започнали малко по малко да оставят Теврата, както е на днешно време с мисюлманите и Корана. При първите поколения мисюлмани, след смъртта на Мухаммед салаллаху алейхи веселям, те стрикно се придържали към Коран и Керим. Приемали го като водач в техния живот. Сега всички мисюлмани приемат ли Корана като водач в техния живот? За голямо съжаление не. Аллах е направил харам, забранил е на жителите на Иле в събота да ходят на риболов. Рибата излизала на повърхността в събота и изчезвала през останалите дни от седмицата. Както казва Аллах Джале Джалалиху в Корана. Как в деня на тяхната събота рибите им идваха по повърхността, а в ден, когато не празнуват съботата, не идваха при тях риби. Така ги изпитах. Аллах им изпращал много риба в събота, но въпреки многото риба, повечето хора станали неблагодарни за това и измислили хитрост, за да ловят риба и в събота, когато не я празнуват. Съботата при тях е бил байрам, празник, както при нас е джумаята. И така пожелали да печелят дюньовско богатство и на техния празничен ден събота. Както и при нас, за много мисюлмани, джумаята не е празник. Те хвърлили своите риболовни мрежи и въжета и изкопали ями, през които да тече морската вода и рибата да влиза в тях, но да не може да се връща обратно в морето. Те направили всичко това в петък, като подготовка за идването на рибата в събота. И така рибата дошла в предполагаемо спокойния ден, без да знае какво е подготвено срещу нея. Тя се уловила в мрежите, въжетата и изкуствените ями.
Когато съботата свършила, жителите на Иле отишли да приберат своя богат улов. Но Аллах им се разгневил и ядосал заради тяхната хитрост и измама. Когато този харам бил извършен от част от жителите на Иле, останалите хора, които не участвали в харама, се разделили на две групи. Група хора, които отхвърлили тяхната хитрост и измама и я приели като харам гюнах и се обърнали към хората, които извършили тази хитрост. Вие нарушихте един от законите на Аллаховата книга Теврат. Трябва да се обърнете към Аллах с тълбе да ви опрости гюнаха. Другата група хора не отхвърлили това, което извършили и казали: това не е харам. Може и в събота да ходим на риба, както се при много мюсюлмани се случва на днешно време. Когато дойде джума и те се намират някъде, например, на някоя градина, ливада или другаде, и времето за викане на езан е в 1:30, те седнат да почиват от 1 до 2 часа, за това, че е джума. После какво казват? Джумата мина, да продължаваме да работим. Да помислим малко. Дали тяхната почивка под слънцето се приема като уважение на джумаята? За голямо съжаление не. Мухаммад салаллаху алейхи веселям и неговите сахаби сподвижници какво правили на джума? Сигурно почивали под слънцето. За да се приеме, че един мюсюлманин уважава джумаята, трябва да иде на джемията, да слуша насихат, хутбе, после да се кланя. Това е уважението на джумаята, а не изпъването на кокалите под небето. Онези от хората, които приели, че това, което се е извършило в събота, е харам, рекли: трябва да направя телбе, Аллах да ми опрости гюнаха, и така Аллах няма да ги наказва. Аллах казва: и когато забравиха какво им бе припомнено, спасих онези, които забраняваха харама, и сграбчих онези, които вършеха харам, със сурово наказание, защото бяха лоши хора. След това Аллах обяснява какво е било наказанието, което ги сполетяло, казвайки: и щом вършеха харам, радвайки се, рекох: бъдете маймуни презрени. Тук Аллах ни е съобщил, че унищожил престъпващите и е спасил онези хора, които забранявали вършенето на харам. Онези хора, които извършили хитростта, се отделили от останалата част от жителите на града. Те не послушали онези, които им забранявали да ловят риба в събота, техния празник. Започнали да прекарват нощта отделно от останалата част от жителите на града. Имали порти или прегради между тях и останалите хора, които предчувствали, че ще ги сполети някакво наказание от Аллах Джале-Джалелюху. Един ден портите им не се отворили до обяд. Хората се разтревожили и изпратили човек, за да види какво се е случило с тях, надниквайки пред преградата. Когато погледнал, ги открил превърнати в маймуни, които имали опашки и крещели. Те отворили портите и маймуните познали своите роднини, но роднините им не могли да ги познаят. Тогава роднините им рекли: не ви ли забранихме да правите това? Маймуните направили знак за съгласие с главите си. След това Абдулах ибн Абас се просълзил и казал: виждаме много грешни дела, които хората вършат, и въпреки това ние си мълчим, не им ги забраняваме, все едно сме съгласни с това, което вършат. Младите мъже от града, които ходили на риба в събота, били превърнати в маймуни, а старите, които ходили на риба в събота, били превърнати в прасета. Те не живели дълго, нито един човек, който бил превърнат на животно, не е живял повече от 3 дена. Те не яли, не пили и не оставили потомство. През Кайметския ден всички хора, които някога са живели на този свят, ще бъдат събрани пред Аллах Джале-Джалелюху, за да изчакат неговото решение за всичко, което са направили и казали през живота си. През това време слънцето ще е много близо до хората. Те ще искат да избягат от неговата горещина, но няма да има сянка, където да отидат, и ще започнат да се потят в зависимост от гюнаховете им. Колкото повече гюнахове има човек, толкова повече той или тя ще се поти. През цялото това време ще има 7 групи хора,
които ще бъдат напълно защитени от слънчевата топлина и ще бъдат предпазени от нея. Тези хора ще се радват заради това, че притежавали много силна вяра и заради това, че са спечелили много севап на този свят. Мухаммад салаллаху алейхи веселем в един сахих достоверен хадис казва: има 7 групи хора, които ще бъдат под сянката на Аллах през Киаметския ден, когато няма да има друга сянка, освен неговата. Те са следните: справедливите мюсюлмански управници, младежите, които са прекарали младостта си в ибадет към Аллах, хората, чието сърца били привързани към джемиите, хората, които са обичали заради Аллах, срещали се заради Аллах и са разделяли с добро заради Аллах. Мюсюлманите, които били канени от жени, за да извършат жена прелюбодеяние с тях, но те се отказвали, казвайки: това е харам, страх ни от Аллах. Хората, които давали садаките скришно, така че лявата му ръка да не знае какво е дала дясната, и мюсюлманите, които, когато били насаме, като споменавали Аллах, от очите им бликали сълзи. Сега нека да разгледаме всяка една от тези групи по-отделно. Първата спомената група е справедливия управник. Най-напред човек трябва да бъде справедлив към себе си и към органите на своето тяло. Трябва да използва всеки един орган за това, за което е създаден от Аллах. Очите за какво са създадени от Аллах? Аллах е създал очите, човек да вижда с тях, да вижда родителите си, роднините си, приятелите си, природата, която Аллах е създал, небето, звездите, животните, да различават цветовете с очите си. Очите Аллах ги е създал да се използва за това, което е халал, позволено да се гледа, а не за харам. Когато човек използва очите си за гледане на харам, означава, че той не е справедлив към очите си, защото ги използва за харам. Ушите за какво са създадени? Аллах ги е създал, за да чува човек с тях, да различава различните звуци. Когато човек използва ушите си за слушане на харам, например за слушане на глупости, това означава, че човек не е справедлив към ушите си. Справедливост означава да се даде на всеки това, което заслужава. На мюсюлманин или на немюсюлманин, на близък или на чуж човек, на приятел или на враг. Аллах Джале Джалелуху в свещеният Коран в сура Маиде казва: и да не ви вкара в гюнах омразата на някои хора към вас, то да сте несправедливи. Бъдете справедливи. Да дадем един пример за справедливост. Веднъж в Медина настанал глад и недоимък. Халифът Хазрети Юмер повелил да заколят една камила и заповядал: раздайте месото на бедните. Служителят, натоварен с изпълнението на заповедта на халифа, отделил едно крехко парче месо за халифа Юмер. Когато станало време за обяд, служителят го сготвил месото много вкусно и го поднесъл пред халифа. Хазрет Юмер, учуден, попитал: откъде е това месо? Халифе, това е полагащата ви се част месо от камилата, която заповядахте да заколя. Юмер се ядосал и рекал: това ще бъде несправедливо за мен, ако оставя крехкото, хубавото месо от камилата за мене, а останалата част от камилата за бедни хора. Веднага вдигни това месо и го занеси на някое бедно семейство, а после, изричайки Бисмилляхи рахмани рахим, започнал да яде със спокойствие и апетит поднесените му сух хляб и маслини. Втората спомената група са младите, които се прекарали младостта си в ибадет към Аллах Джале Джалелуху. Много често чуваме как им се казва на младите: вие сте млади веднъж, не пропилявайте младостта си, а се забавлявайте, само и ние бяхме като вас млади. Да виждаш и да знаеш, че синът ти пие алкохол или не се кланя, и ти да си мълчиш и да си се успокояваш с думите: той и аз бях млад като него. Дали ще успееш да се оправдаеш пред Аллах Джале Джалелуху на Киаметския ден с тези думи? Или да знаеш, че дъщеря ти или жена ти
или сестра ти ходят без забратка и да си се успокояваш с думите: ами повечето ходят без забратки. Не е проблем. Дали ще успееш да се оправдаеш пред Аллах на Кайметския ден за тези думи? Така много мюсюлмани в наши дни пропиляват в младостта си повече във вършена на гюнах, отколкото във вършена на севап, добри дела, като си мислят, че ще се кланят редовно, ще ходят на джемия редовно, ще четат Коран Керим редовно, когато устареят. Сякаш Аллах им гарантирал дълголетие. Или тези младежи са отворили Аллаховата книга за бъдещето, Левхил Махфуз, и четат, например: аз ще живея 73 години, първите 35 години ще ги използвам повече за гюнах, а следващите може да увелича севапа. Ами ако живееш само 20 години или пък само 15 години, колко добре ще направим, ако обърнем дълбоко внимание на съвета на Хабибуллах, любимеца на Аллах Джале Джалелиху Мухаммад салаллаху алейхи васелям, който казва: възползвайте се във вършенето на севап от 5 неща, преди да ви се дошли другите 5, от младостта, преди да устарееш, от здравето, преди да се разболееш, от богатството си, преди бедността, от свободното време, преди да станеш заед, и от живота си, преди да умреш. Третата спомената група са мюсюлманите, чието сърца били силно привързани към джамиите. Мухаммад салаллаху алейхи васелям в един хадис казва: всяка една стъпка към джамията, човек се приближава към Аллах Джале Джалелиху и му се опрощава гюнах. Когато се клани човек, мелейките не спират да се молят на Аллах за него, докато той стане от мястото си, като казват: Я Раби Аллах, дари го с берекет, щастие. Я Раби Аллах, смили се над него. Четвъртата спомената група са мюсюлманите, които се обичали заради Аллах. Аллах в сура Худжурат казва: вярващите са братя. Затова помирявайте своите братя, унези, които са скарани, и се страхувайте от Аллах, за да бъдете помилвани от Аллах. Ето защо няма значение как изглежда вярващия човек, как е облечен, дали е богат или беден, откъде идва, какъв е цветът на кожата му, дали е с брада или без брада, дали е малък или голям. Ние трябва да го обичаме, заради това, че вярва в Аллах Джале Джалелиху. Да си зададем въпроса дълбоко в сърцата си: обичаме ли нашите братя мюсюлмани или има някой, който го мразим? Петата спомената група са мюсюлманите, които се отказвали от зина прелюбодеяние. Мухаммад салаллаху алейхи васелям в един хадис казва: светът е приятен и зелен и наистина Аллах ще ви направи негови наследници, за да види как ще действате. Тъй, че избягвайте изкушението на жените. Наистина, първото изпитание за децата на Исраил беше причинено от жени. Шестата спомената група са мюсюлманите, които раздавали садаките си само заради Аллах. Аллах в сура Бакара казва: о, вярващи, не проваляйте своята садака с хвалене, както онези, които раздават от своя имот за пред хората, за да ги виждат хората. И седмата спомената група са хората, които споменавали Аллах насаме и тогава от очите ми им потичали сълзи. Мухаммад салаллаху алейхи васелям в един хадис казва: ако вие знаете това, което аз знам, по-малко бихте се смели и повече щеше да плачете. На времето един стиснат човек, натрупал чрез търговии и заемане 3000 динара, имал имоти, изгради и различни богатства, тогава решил, че ще прекара една година само в забавления, живейки удобно, и тогава ще реши какво да е бъдещето му. Но почти веднага след като спрял да трупа богатство, Азраил алейхи селям, мелейкето за вземането на душата на човек, се появил пред него, за да му вземе душата. Стиснати е рекал: дай ми само още 3 дни и ще ти дам 1/3 от притежанията си. Азраил отказал, дръпнал го, за да вземе душата му.
Мъжът рекал: ако ми дадеш само още 2 дни живот, ще ти дам по вината богатство. Но Азраил алейхи салям не го слуша. Дори отказал да му даде и само 1 ден за всичките му имот. Мъжът разбрал, че Азраил алейхи салям няма да се съгласи, колкото и да му дава, и рекал: моля те, поне ми дай време, само за да напиша нещо кратко на лист. Този път Азраил алейхи салям се съгласил и мъжът написал: човече, използвай живота си за вършене на севап добри дела. Не можах да купя 1 час за богатството си. Разбери цената на времето си. Една нощ, както обикновено, Раби Ал-Адавия се бе отдала на Аллах с намаз. Тази нощ в нейната къща влезнал един крадец. Когато видял, че няма какво да вземе, крадеца се обърнал да си тръгне. В този момент Рабия станала, видяла го и извикала след него: ела, синко, ела, всяко нещо несъмнено носи своето право. Ти не си лягал, не си спал, сам си тръгнал да търсиш печалба. Това се нарича кражба. Понеже си излязъл да крадеш, отдай правото на кражбата. Но как така? Не излизай от тук без да вземеш нещо. Рабия, казвайки така, крадец започнал да се чуди какво става. Влизайки в тази потайна къща, хем съжалявал, че е влезнал, хем изпитвал странно чувство на радост. Не знал какво да прави и какво да каже. Запъвайки, едва успял да каже: но тук няма нищо за вземане. Какво да взема, майко? Рабия рекла: не, за толкова има. Добре, какво да взема тогава? Ето с този ибрик, вземи абдест. Видя ли? Излезва нещо, което можеш да вземеш. След като вземеш абдест, ето тук кланяй намаз, при което ще намериш нещо много по-скъпо, което можеш да вземеш, което се нарича севап. Крадецът взел абдест и започнал да се кланя. Така цялата нощ прекарал в намаз. От тази нощ нататък този човек спрял да краде и да върши гюнах и до края на дните си живял в трупенето на севап добри дела. Нека Аллах Джеле Джелелюху бъде доволен от всички нас и да ни дари с дюньовското и ахиретско щастие. Амин.